Лев, десен! Нека се прави! Жад, чуд! Нека се прави! И ти ми подкараш превърта! Буля! Само да правиш прешката! Окей, значи това ни е първият ден от слънчев бряг, слънчака. Какво правиме? Ами, значи правиме цяла седмица нон-стоп дискотеки. Това трябва да е някакво предизвикателно. Сега се подготвям. Първото ни диско е The Corner. Там ще бъде Криско. Ще бъде бая разбиващ. Тъй, че пригответе се за готин влог. Надявам се да ви хареса. Ще направим цяла седмица нон-стоп дискотеки. Ще се пробваме, ако не умнем. Окей, наистина надяваме се да не умрем, защото тези дискотеки могат да станат много лоши. Първо решихме да отиваме на планетата, за да загреем, защото там е добро място да загреем. Пък идва Александър. Не, че ми трябва да стоям за Криско. Да, реших малко просто да загрея, да избухне и така на лека музичка. След това да отидем да избухнем на Криско. И момента настъпи. Вече бяхме при човека. Криско беше фантастичен просто, но просто и моята глава беше фантастична, защото наистина почнах да усещам как ме бия в главата. Знаете, когато сте на дискотеки, пинете нещо и аз пинах нещо. Така де, танцувах на чалга. Точно така, танцувах на чалга, може да разберете какво е това за мен. Аз не слушам чалга, танцувах на чалга. По едно време се осъзнах, викам, какво правя. Какво подявалите правя, защо танцувам на чалга? И след това чух Гер Никол и стопя и свикам, фак. Но да, след няколко часа на Криско избухахме и останах без глас. Сега в момента съм без глас, когато правя това войс-овър. Решихме най-сетне да се приберем от Криско. И така, най-сетне си бях в нас, без глас, главата леко ме болеше и да, просто няма да казвам колко пих, защото пих стабилно, не съм пих и
знаете. Знаете какво е тези, които са ходили на диско, някак да не приете. И просто си лежах, съжалявах, човек. Но да, като цяло станах и не ми се ставаше. Просто нека си съжалявах, още съжалявах и не ми се ставаше. И легнах пак, що не. Но все пак това беше само първия ден, първата вечер. Имах още една, и после още една, и после още една. Да, да, ще бъде много тежко. Чието е? Тая вечер пак диско, нали? Няма ли да правим пак диско? Ще делме. На пресла, нали? На пресла. И направихме се едно наргиленце преди диското, защото е така главата да е хубава, защото обичам наргилета, честно на смисъл. Много ме радват, много по-добре от цигари, вейпове, такива глупости, наргилета си, наргилет човек. И да, изпушихме си го и просто отидахме на Vikings. Vikings просто беше най-удачното място, супер, човек супер чип беше, всичко беше супер ефтино, всичко беше супер готино и буквално това беше най-лудото място, на което съм ходил и заобщо не съжалявам. Vikings, това място нямам събрана. Това място буквално няма да го забравя. От целия ми трип до Слънчев бряг, Vikings се запомня едно, защото там просто не се спираха, там просто всички танцуваха, всички поудяха, човек смисъл. Много удовеше, много удовеше. Танцуваха на пара, всички веселяха се, буквално беше много готино. Окей, значи сега, ние хубаво си избухваме тук на Vikings, човек, ама как на фъртата? Човек, ни отиваме на пресла, нали? И те казаха, ама то пресла свършва, човек, си викам, о, фак. Сол, изпуснахме преслава, после погледнахме една брошура, явно Тита беше за тая вечер. Е, явно ще ходим на Тита. И така, Тита свърши и аз вече съм на приключение да открия хотела. Но толкова много алкохол, аз просто съм като някаква мастия просто. Даже не знам къде се събуждам. Имам толкова голямо главоболие, сякаш приятелката ми е започнала разговор за бившия, разбираш ли. Но все пак аз се събуждам, сякаш ставам от третата световна война. Даже издам с приятели, отиваме на кафенце. И те ми викат, абе Коби, ти искаш ли да отиде на някоя дискотека пак тази вечер? И аз с палец нагоре им казвам, да, разбира се. Тази вечер има Алисия, ще бъде много яко, много чалга. Аз отвътре съжалявам. Отвътре просто умирам, но все пак се стоя с този палец нагоре и знам, че тази вечер ще има Алисия. И Теди Александрова, между другото, била в планетата и си викам, нека да отида да чекне какво прави тя. И да, отидах в планетата, за да видя Теди, какво прави с живота си. Окей, значи ще се спра тук, защото светлината е добра, в момента нямам никакъв глас, защото 50 000 пъти броиме до 12. Да, значи ще стоя тук и ще ви кажа какво става. Значи, окей, съжалявам за гадното качество. Качеството е шит, знам, че качеството е
пълен отврат. Не мога, в смисъл, дискотеките са тъмни. Знаете, в момента съм с шибана светлина и няма как просто качеството да е някакво супер добро, с каквато и камера да е просто на дискотеката си. Нямаш хубаво качество, даже бицепса ми не е огромен колкото трябва да е. Както и да е, тази вечер беше лудо, може би най-лудата четвърта вечер. Бях на Фол и жена му, бях на в графити, бях на Алисия в The Corner Bar и бях на Теди Александрова в планета. Не знам, не ме питайте как успях да смогна на всички да отида, но исках си направя един шибан експеримент, да отида просто на колко съм мога повече места. Бях и на Vikings по-рано и беше най-лудото. Нищо, че нямаше изпълнител, беше много лудо. Както и да е, не питайте какво става Vikings, каквото става Vikings, остава Vikings. Не, също не съм правил нищо, просто си спих един джин. Значи, супер много се радвам, че успях да видя. Не, също не ги слушам. Не слушам ние, Алисия, даже не знам кой е Фол. Не знам кой е Фол, честно не знам кой е Фол. Сега ще ме напусват сигурно те, които са фенове на Фол. Гларус, мъкни! Да, знам, че е късно, но и Гларуса вика. Но и шматката вика. Фицме. И така, както и да е, просто искам да кажа, че не познавам нито Фол, нито Теди Александрова. Тоест, не знам Теди Александрова, знам една песен топ на Алисия. Знам една песен, не знам името на песента. Може би знам две. Не им знам мената. Но както и да е, знаете, не съм много чалга гай, но да, просто сега правим този експеримент за колкото се мога повече дискота и нямам много голям избор, защото имам много чалга в дискотата. Освен ако не е Оксиджен в София, обичам то Оксиджен. И така, както и да е, между другото, успях да се снимам с Теди Александрова. Почти. Защо не си включиш светкавицата? Защо? Да, знам, снимката е шит. So, какво е това? Какво е това? Даже не... аз едвам се виждам, пак тя в мрака е. А, съжалявам, Теди. Но както и да е, заболяма ръката да вогвам в момента. Утре сме на Криско отново. И ще бъде готино, защото Криско е пич. Този път имам една мисия. Се миналия път просто как да направя клипчета с него и това на това. Този път искам се снимам с него. Буквално една снимка ще направя с Криско. И да, като цяло ще са пром. Окей. Окей. Окей, нека се телепортираме просто. Добре, вижте какво, Иван е на 19 тази вечер и от Пловдив. Това е неговата специална вечер, защото той хем е абитурен, хем стана 19 години, така че ще го направим едно специално, един специален поздрав, всички заедно ще го направим, за да поздравим. Ще го направим, ли случва време, ви се на видео си! Добре, хайо, 1, 2, 3! Happy birthday to you! Тато аз съм, врега тя ток съм, уиски та ток съм, после чувствам съм. Много шум за моите приятели Димчо и Боро Порни, ако има техни фенове тази вечер тук. Силно, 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 да! Море танца вече преполагам го знаете, нали? Гърви ми Сочи, браве, и сте и шо, лампаво, да! Прекалено е Луго, прекалено е Луго! От нега се прави, много бабалай, много бабалай. Тая нощ ми показа колко си лоша. Без земя си гора и го служа. Шапка ти сваля, шапка ти сваля, шапка ти сваля. Сега всички искам да се смукнат светкавец си долу и да стане мръсна в танцу. Не ми си способна да седиш самотна. Моя роля беше да те правя мокра. Да не си
Много жаднях, човек. Умирам, гласа ми умра направо. Окей, предполагам, че може да разберете, че съм се прибрал. Гласа ми, човек, гласа ми е най-готиното нещо. О, мака, тоя глас. Последните 5 дена бях на дискотека и просто умрах. Просто гласа ми в момента не съм аз. Но така, може да разберете, че съм се прибрал вече в нас и се лежи едно готино, малко изморен. Не, много изморен. Беше много готино, струваш се. Надявам се да ви е харесало. Това беше просто един такъв рандом влог, да видим какво ще стане. Хоря постоянно на диско и видяхме какво стана. Гласа ми, изморен съм на макс, спал съм от всичките 5 дена, сигурно макс 10 часа, което е бас постижението, човек. В автобуса съм спал най-много, сигурен съм. Бай, изморен съм, да. Добре, както и да, сега ще си лягам да спа. Малко тъп влог, малко тъпо качество. Ще ме извинявате, другия влог ще бъде... Все пак, ако ви е харесал влог, все пак потъпим да направим някакъв готин експеримент. Надявам се да се е получил, не знам как ще се получи съседите и със всичко ще се постаря. Надявам се да дадете палец нагоре. Знаете, 10LBG са ми спонсори, използвате промо код Коби. И ще помогнете супер много на канала ми. Поздравяйте каквото искате просто и може използвате промо код Коби. Допълнителната информация, бачка и дава до 6% отстъпка. И да, както и да е, поздрави на всички, които стигнаха до края на този влог. Пълни легенди. И аз някак си успях да стигна до края на този влог. И добре, направим си готин експеримент. Както казах, палец нагоре, ако не сте към кръвежане за кръв върклак, какво правите? Абонирайте се! И да. Тук казах, peace.